До момента знаем това, че пловдивският митрополит Николай се отказва от надпреварата за патриаршеския престол. Той направи свое дълго изявление на сайта на митрополията и първо уведоми медиите и вярващите от Пловдивска митрополия за своя отказ в дългото си изявление. Той казва, че църквата ще бъде подложена на атаки и че самият той е подложен на такива още от 2013 година, когато Негово Светейшество български патриарх Неофит беше избран за български патриарх. Всичко това, което написа митрополит Николай, идва на фона на днешното синодално заседание, което започва след няколко минути. На него трябва да бъде избран наместник-председател. Там няма ограничение за това на каква възраст да е този наместник-председател. Възможно е митрополитът да се спрат на името на великотърновският митрополит Григорий, защото той е така най-старши в момента от тези, които се намират в България. Изключва митрополит Йосиф. И така, с отказа на митрополита Николай остават само 8 претендентите за патриаршеския престол, тези, които отговарят на изискванията към момента. Знаеш, Лора, говорихме си и онзи ден за това, че има друг митрополит, който ще навърши 50 години на 4 юли, но се очаква избора да бъде на 7 юли. За първи път, откакто отразява Светия Синод от последните 10 години, ни канят вътре заради студа, тъй като заседанието се очаква да продължи дълго. На влизане никой митрополит не се спря, за да коментира каквото и да е. Общо взето, това е информацията от Светия Синод и всъщност още един важен любопитен детайл. В днешното гласуване няма някакво строго определени правила според устава. Могат да гласуват тайно, могат да гласуват явно, могат да предложат едно име веднага да се обединят около него, нямат никакви ограничения, така че ще следим развоя на тези събития. Благо, само много кратка ще бъда в въпроса си. Кажи ми, случаят с отец Иван Янакиев ще бъде ли, Янков, прощавай, ще бъде ли също част от дневния ред на духовниците, на висшите духовници, тази гладна стачка, която той провежда, понеже преди да включим те, включихме Жоро Манев, който ни среща с отец Янков. Сега, със сигурност митрополитите ще вземат предвид това, което се случва. Темата за Сливенска епархия е и официално в дневния ред на Светия Синод, защото макар да чухме митрополит Йоан да казва, че ще бъде така, първо ще се избере Сливенски митрополит, а по-късно ще се избере и български патриарх. Това официално не е решено от Светия Синод. Така че тази точка я има в дневния ред и тя е веднага след избора на временен наместник-председател на Светия Синод. Това е човека, който ще управлява Синод за следващите 4 месеца. Много ти благодаря за това включване. Влизайте на топло. Така хубав жест към журналистите, защото наистина работата ни не е лека и ще проследите цялото заседание, което може да продължи повече от час-два. Така че очакваме от те повече подробности в новините. Разбира се, следим тази тема. Една от водещите ни теми днес. Другата водеща тема, уважаеми зрители,